Всеки си мисли, че класата зависи от Ролекса или марковите дрехи, но повярвай ми, това, което твърдят е напълно грешно. Истинската класа няма нищо общо с брандовете, които носиш или парите, които имаш в сметката си. Основава се на три основни идеи: как изглеждаш, поведението ти и кой всъщност си ти. Общо взето има 12 знака, които различават мъжете с висока стойност от нормалните такива. Изгледай това видео до край, за да разбереш кои са те. Нека започнем с външния вид. Мъжете с класа разбират нещо, което се нарича скрита целенасоченост. Те изглеждат сякаш не са се старали много, но в действителност нищо по тях не е случайно. В инженерството това се нарича съотношение между сигнал и шум. Колко силно се откроява същественото спрямо излишното. При класния мъж сигналът е добре обмисления стил, а всички допълнителни шарки, цветове и лога са просто шум. Гледни как изглеждат. Винаги правят впечатление, без да изглеждат, че се опитват. Защото знаят, че не винаги повечето означава по-добре. Затова подбират всяка една своя дреха много внимателно. Повечето мъже виждат просто една тениска и я обличат. Но ако искаш да си мъж с класа, трябва да знаеш коя кройка подхожа на тялото ти, каква е правилната плътност на плътта и дори кои стилове и материи са актуални в момента. За всички останали това е просто бяла тениска, но за точно тези мъже не е. И ако се вгледаш внимателно, този принцип важи навсякъде. В начина, по който подреждат дома си, в аромата, който използват, дори в това какво постват в социалните мрежи. Те показват само качеството, което заслужава да бъде там. Поддържат стандарт. Но има още един знак, който отличава класните мъже от тези, които просто се опитват да изглеждат богати. И това е онова, което се нарича Quiet Luxury, който тренд набира по-голяма популярност вече. Това напълно променя стила ти. И има дори име за това. Изследователи от Харвард го наричат незабележимо потребление. Това е когато богатите хора вече не показват лога, а инвестират в аксесуари и дрехи, които само малкият кръг от хора да разпознават. Много момчета се объркват, когато се опитват да изглеждат добре. Те мислят, че ако купят дрехи с големи дизайнерски лога, ще изглеждат по-добре. Аз самият съм минал през това, когато за първи път започна да се интересувам от мода. Замисляли ли се, че най-евтиното портмоне на Луи Витон е това, което виждаме навсякъде? За повечето хора целта не е качеството. Те не оценяват качеството. Целта е да покажат: виж ме, аз имам пари. Същото е и с коланите. Някои носят с големи катарами хаш за Airbus, които да крещят просто "виж ме", а други просто избират италиански изчистен кожен такъв, който стои елегантно. От една страна единият се фука, а другият просто е тих и стилен. Сети се за Джеймс Бонд. Той не носи скъпи дрехи, а просто такива, които добре му пасват на тялото и дори може да не струват много, но разбира този принцип. Яке, което ти пасва добре, винаги ще изглежда по-добре от такова с лога и много монограми. Но това е нещо, което ще забележат само хората с истински вкус. И повече спират до тук. Мислят си: окей, оправих дрехите си, вече съм окей. Но пропускат третия знак, който е най-лесен да разпознаеш дали един мъж е с истинска класа или не. Стилните мъже поддържат външния си вид, дори и да са вкъщи. Забелязал съм, че всеки мъж с висока класа, когото познавам, има всекидневна рутина, която следва ежедневно. Ногтите им са чисти, прическата е поддържана и винаги миришат добре. Не са големи неща, но показват силно самоуважение към себе си. И това не е суета, а е самоуважение. Когато овладееш тези малки детайли, показваш дисциплината, че можеш да се справиш и с по-големи неща след това. Повярвай ми, хората забелязват тази последователност, дори да не могат логично да обяснат защо винаги изглеждаш добре. Но това не е всичко за външния вид. Има още един знак, който повечето мъже пропускат. И това е първото нещо, по което хората те оценяват. Говоря за часовника ти, обувките ти и качеството на колана. Трябва да овладееш тези малки детайли. Не става дума за марки или колко пари си платил за тях, а как си ги съчетал в комбинация. Сега това е малко странно, но учените са установили, че хората могат доста точно да преценят доходите ти, образованието и дори характера ти само по обувките ти. Помням си, когато работех в сферата на имотите, се запознах с един инвеститор, който се беше облякал много просто, нищо крещящо. Часовникът му беше безупречен, наистина хубав. Беше дори по-евтин от този, който носех аз. А все пак той беше милионера. Веднага се показваше, че този човек има класа. Не се фукаше, просто се виждаше, че обръща внимание на детайла. Всичко беше преценено. А днес, когато повечето момчета купуват фалшиви часовници и искат да се покажат, тези малки детайли са това, което те отличава.
Сега, ако следваш тези 4 признака, ще изглеждаш по-добре, но това е само 1/3 от пътя ти към това да станеш истински мъж с класа. Това е моментът, където повечето мъже напълно се провалят и това е как се държиш ти. Петия знак е това, което отделя момчетата от истинските мъже. Това е моментът, когато разбереш, че класните мъже решават проблемите си тихо и без да вдигат много шум. Всички сме виждали тези хора, които винаги успяват да резервират маса в скъп ресторант, когато е пълен. Това не е късмет, а това е човек, който работи зад кулисите. Дърпа конците, звъни на правилните хора и винаги урежда нещата, без да показва колко усилия е положил и в същото време всичко изглежда толкова лесно. Италианците имат точната дума за това спрецатура. Това е изкуството да правиш трудните неща да изглеждат лесни. В днешния свят всички искат аплодисменти за най-малките успехи, които са направили, като качват социалните мрежи и очакват да ги валидират. Но истинската класа е да вършиш работата, защото просто трябва да бъде свършена, а не за одобрение. Не защото ти трябват аплодисменти, не защото ти трябва одобрение от другите. Не заради тяхното мнение. Това е разликата. Това е което отделя истинските мъже от останалите. Самоконтролът е всичко и затова следващия принцип е точната индикация за класа. Можеш да разбереш почти всичко за характера на един мъж по това как той реагира на една много проста и лесна думичка. Не. Тази една сричка показва повече за един мъж, отколкото почти всичко друго. Как реагираш, когато някой ти каже не? Става ли ти неловко? Чувстваш ли се притиснат? Повечето хора или се срутват тотално, или компенсират прекалено. Стават защитни, започват да правят глупави шеги, напълно губят контрол над себе си. Наблюдава един мъж с класа, когато бъде отхвърлен или се сблъска с неприятна ситуация. Той не се смущава, а остава спокоен и уравновесен. Това идва от разбирането на това, което древните стоици наричали дихотомия на контрола. Да знаеш кое можеш да контролираш, е именно собствената си реакция и кое не можеш да контролираш, като например обстоятелствата около теб и заобикалящата ти среда. Спомни си отново за Джеймс Бонд, който беше отхвърлен в бара. Дали се ядосва в този момент или прави ли ситуацията по-неловка? Не. Най-вероятно си поръчва още едно мартини и си продължава вечерта. Това е енергията, която жените и хората намират за привлекателна. Той няма да реагира прекалено, да се ядоса или да направи сцена. Когато не се нуждаеш отчаяно от това да, е по-вероятно да го получиш. Повярвай ми, овладяването да получаваш не напълно променя поведението как хората ще се държат с теб. И тази способност да оставаш спокоен под натиск ни довежда към следващия знак. И тази способност да оставаш спокоен при натиск ни довежда идеално до следващия знак. Номер 7 е овладяването на това, което невролозите наричат хижака на амигдалата. Ето как работи. Когато някой те обиди или заплаши, амигдалата, малкият емоционален алармен център в мозъка ти, буквално поема контрол над рационалното ти мислене и залива тялото ти с стресови хормони. Карайки те да реагираш в ситуацията, бий се или бягай. Учените са доказали, че точно в този момент IQ-то ти значително пада, което обяснява защо започваме да говорим глупости. Класните мъже са тренирали ума си, за да се справят с тази емоция, защото когато се ядосаш, губиш. Толкова е просто. Виж, например, професионалните бойци като Хабиб или Алекс Перейра. Те са изключително спокойни, защото знаят, че емоцията замъглява преценката им. Така че в моменти, когато усетиш гнева да ти се покачва, това е сигналът да спреш за секунда. Да поемеш дъх, да създадеш дистанция между стимул и реакция и да контролираш отговора си. И говорейки за сила, следващия знак се използва в ФБР. Наричат го съотношение слушане към стойност. Най-силният човек в един разговор не е този, който говори непрекъснато. Крис Вос, водещият преговарящ на ФБР при отвличания, нарича това тактическа емпатия. Идеята е да слушаш 80% от времето, а да говориш само 20%. Но когато говориш, трябва да има стойност. Хората обикновено са толкова заети да чакат реда си да започнат да говорят, че изпускат всичко, което отсрещен човек им е казал. Аз също съм бил такъв. Винаги при разговор съм си мислял какво да е следващото нещо, което трябва да кажа. Казвах си, трябва да запълня тишината. Твърде много време не съм казвал нищо, трябва да кажа нещо. Не, не и не. Слушай, но наистина слушай. Хората ще се почувстват разбрани и ще ти се доверят. Тогава, когато най-накрая започнеш да говориш, хората ще се наведат напред и ще започнат да те слушат, защото ще знаят, че ще е нещо важно това, което ще им кажеш. Винаги има един тих човек в групата, който внезапно изсипва точния съвет, от който всички са имали нужда. Това е точното съотношение слушане към стойност. Силните мъже знаят, че хората помнят как си ги накарал да се почувстват,
нито какво си казал или колко дълго си говорил. Всичко е въпрос на замисъл в думите. Виж, тези 8 знака ще трансформират начинът ти, по който изглеждаш и как се държиш. Но това само по себе си не е достатъчно. Последният стълб е това, което отделя стилните мъже от тези, които само се опитват да изглеждат класни. Това е основният знак, върху който се гради всичко останало. Това е кой си ти. Деветия знак е може би най-интересният от всички. Учените го наричат ефектът на наблюдаващото око. И то е в основата на това как един мъж наистина проявява класа. Слушай сега, когато британски психолози поставили снимка на очи зад кутия за бакшиши в кафе, хората оставили почти 3 пъти повече пари, отколкото когато имало друга снимка. Защо? Защото когато се чувстваме наблюдавани, действаме по-честно. Интересно, нали? Но ето какво отделя мъжете с истинската класа. Те имат това чувство подсъзнателно. Държат се честно и изпълняват думата си, когато дори никой не ги гледа. И съм виждал това многократно в бизнес средите. Знаеш, онези хора, които се скатават, когато никой не ги гледа. Но в крайна сметка пак се издават. Но тези с истинска класа правят правилното нещо постоянно. Това гради репутация, която е непоклатима. Тези измамници, като криптоизмамниците и всякакви други, са навсякъде в интернет днес. Дават безумно много курсове, правят луди пари и накрая безследно изчезват. Защо? Защото са ги хванали в лъжа и вече никой не иска да работи с тях. Просто не са честни хора. Но ако просто работиш тихо ден след ден, може да не забогатееш толкова бързо колкото тях, но хората ще продължат да работят с теб, защото си честен. Те ще ти се доверяват, а това ще бъде твоето предимство. Следващия знак е да се освободиш от това, което хората наричат цикли на потвърждение. Живеем във време, когато онлайн алгоритмите са навсякъде. Те са пристрастяващи и са създадени да ни държат зависими. Всеки път, когато в социалните мрежи получиш лайк, коментар или споделяне, мозъкът ти получава този прилив на допамин. Това е същия механизъм, който прави хазарта пристрастяващ. И точно като зависимите хора, лесно започваме да искаме още и още одобрение от ляво и дясно. И ако погледнеш около себе си, това е което повечето хора искат днешно време. Мъжът с класа е освободен от това. Неговото одобрение идва отвътре, от постиженията му, от интегритета му, от влиянието му върху хората, които наистина имат значение за него. Но когато спреш да гониш потвърждение, ставаш по-стабилен човек. Когато всичко започне да се разпада, хората ще гледат към теб и ще усещат, че всичко ще бъде наред. Когато се освободиш от това търсене на потвърждение от хората, се случва още едно нещо. Започваме да изграждаме истинска дълбочина, което ме води към знак номер 11. Дълго време учениците си мислили, че мозъкът се изгражда единствено в детството ни. Но вече знаем, че това не е вярно. Всяко ново преживяване, страна, която посещаваш, умение, което учиш, извикателство, което преодоляваш, физически пренастройва мозъка ти. Това се нарича невропластичност и за това мъжете, които постоянно търсят нови преживявания, могат да събират истории и буквално да изграждат по-сложен и по-устойчив мозък. Затова класните мъже имат тази дълбочина. Те са като живи книги с истории. Просто са живели, проваляли са се, излизали са от зоната си на комфорт. Това личи в начина, по който се държат и как се свързват с хората. Някои от най-ценните ми преживявания в моя живот са се случвали точно когато съм излизал от зоната си на комфорт. Преместя в нов град, да започна нова работа или да започна да уча нови умения. И точно тази дълбочина те прави по-интересен. Но не по начин опитвам се да се докажа. Това е буквално за което хората говорят, когато казват аура. Една от най-използваните думи днес. Това е първичен невербален знак, който показва твоя статус. Без да кажеш нито дума. Просто така. Хората го усещат и го виждат. Но има един знак, който свързва всичко това в едно. Виктор Франко, психиатър, който оцелява в Холокоста, прави невероятно откритие в концентрационните лагери. Той забелязал, че тези, които имат най-голям шанс да оцелеят, не са най-силните физически, а тези, които имат цел в живота. Той забелязал, че тези, които имат най-голям шанс да оцелеят, не са най-силните, а тези, които имат смисъл в живота си. Мъжът с класа живее за нещо повече от себе си. Мъжът с класа живее за нещо по-голямо от себе си. Има мисия да построи нещо ценно, да осигури семейството си или да остави положително влияние върху обществото. В книгата The Way of the Superior Man, Дейвид Дейдън нарича това да проникнеш в света с цел. Когато спреш да гониш дистракшените, можеш да се фокусираш върху това, което наистина има значение. Защото класта не е нещо, което преследваш. Класта е това, което се случва, когато си фокусиран върху целта си. Толкова отдаден на нещо значимо,
че останалите качества започват да се развиват естествено. Ето това е как да покажеш класа в обществото. Пиши в коментарите кой от 12-те знака трябва да подобриш и не забравяй да се абонираш за канала, защото правя съдържание за мъжка мода и лайфстайл. Затова, ако искаш да достигна до повече хора, сподели и се абонирай. До следващия път!